Здрасти. Много си хубава и ти не трябва тука да бъдеш. Заклада, тука има много маниаци и моля ти се да си изключиш отма от тука. Добре. Много си хубава и тебе не ти приличва да бъдеш тука. Много те обичам, заклада си бела, с така бакарна коса и искам да бъдеш сега в момента само моя и да не ме махаш и да говориш тук с мен един час. Добре, давай. Как се казваш? Габи. Габи, аз съм Пламен. Аз живеям в Македония. Пламен се казвам. Кажи си истинското име. Пламен? Не. И как се казвам? И не знам, ти кажи. Пламен се казвам. Аз съм македонец, ама живеям вече... Македонец не се казва Пламен. Ама аз промених си името за български пасош да извада. И сега съм от българ. Добро, Стефан се казвам. Не, не, не друго. Ритко. Аха, Ритко. Добре, това по-ми харесва. Не, ама ти ме познаваш. Не, кой? Не, на колко години си? Имаш хубаво яке. Фала, дали искаш ти да ми бъдеш в моето така, да те прегърна? Не. За какво? Колко си висок? 1,80 м. Еми, тама сме. А ти колко си? Толкова. Толкова ли си ти? Чекай, стани, ставай да виждам. Няма. Не, аз ще стана. Ай, ти стани сега да те виждам. Аз не мога да меря, нямам метър. А какво имаш ти? Само една секунда. Къде? Да. Какво ще правим сега? Допажда ли ти се или не ти се допажда? Кое? Приятелът ми. Питай девойките, които спиш с тях. Ами да, аз ти казвам пред да спиеш с мене, какво ще те снайде? Аз няма да спя с теб. За какво? Трябва ли? Ами ти ако не спиеш с мене, цялият живот ще тъгуваш. Еми, добре. Знаеш ли за какво? За какво? За когато е моя хуй лича, сида лечи. Лекува сида. За какво лекува? Сида, хив. Моя хуй лекува хив, сида. Еми, аз нямам хив. И имаш хив. Вижда се. И чим имаш тук такво, имаш хив. Индийка съм, индийка. Индийка ли си? Ами аз ти го ставих това с хуя ми печат. Те печатира. Знаеш ли за какво ти го ставих това тука? За да когато ще те виждам отдалече да те препознавам дека моя хуй ти има на чукано в дупката. Е, няма са така да се правиш, за когато аз малко се сбам с хората, искам да ти я лижа путката за нова година поклон. Сърце мое, на колко години си? 22. Аз съм на 20 години, сърце мое. Къде живееш в България? Познаеш. Еми са не можем аз да познам, аз не съм Баба Ванга. Аз живеям в Македония, в град Битола, в адреса Белградска 37. Ти къде? Варна. Варна. Дали си била ти някой път в Македония, да се бе с македонски хуй? Нямаш ще ми кажеш, нямаш пробано македонски хуй? Не, няма. А джипси?